Всички. Милена, синдиката, конкурент, Васко Крипкоца, Коцето Калки, въобще много групи са събрани. Вярвам, че ще бъде много хубав празник, както беше и миналата година. Получи се много хубаво с празничното шествие, с участието на, на много хора, един страхотен концерт. И нещо, което искам да допълня във връзка с празника на труда, е това, че в съвремето си забравяме за някои неща и ги приемаме като даденост, но те всъщност са плод на една голяма и дълга борба на работещите хора, подкрепени от синдиката и организирани от синдикалното сдружение, като например 8-часовия работен ден и 5-дневната работна седмица. Тя не е даденост, тя е извоювана и изстрадана. Затова всички тези придобивки, които имаме днес, са благодарение на хората, които са борили за тях, и с този празник на 1 май отдаваме почети на тях и им благодарим за това, което са извоювали за нас.